Здравейте, аз съм Нана Стоинчева и днес ви каня в моя дом, град Стара Загора. За мен да си криен не е просто титла, а е начин на живот. В най-зеления град на България. Тук в парка Язмото преди повече от век митрополит Методий Косев превръща този баир в райско място. Това е доказателство, че когато човек има визия и обич към природата, може да твърди чудеса. Тази красота е рядко срещана, но може да я видите тук в Стара Загора. Красотата не се гради върху празни основи, а върху тези, които са мечтали преди нас. На 500 метра от тук се намира и моето прекрасно училище в Оборбаер, където аз изучавам архитектура и строителство с немски.